обични в Господа чада на Светата ни църква. Вече 2000-летия веста за Рождеството на Богомладенеца изпълва човешките души и сърца с неземна радост и дава на хората непомръкваща светлина и нова надежда. Утвърждава ни във вярата, която изповядваме, за да ни направи по-добри, по-обичащи и благодарни за чудото на живота, който Бог ни е дал и за спасението, което отново Той ни е дарувал, провождайки сред нас Своя възлюбен Син. И макар да живеем с тази вест толкова отдавна, всеки път ние преживяваме таинството на Христовото Рождество отново, защото такава е по своето съдържание самата блага вест, винаги радостна и винаги нова. Ето, благовестта ви голяма радост, която ще бъде за всички човеци, защото днес ви се роди в града Давидо Спасител, който е Христос Господ. Пребъдвайки в тази светла радост, ние намираме сили да живеем и да се подвизаваме в нашата спасителна вяра, независимо от цялото зло, на което продължаваме да сме свидетели. Мирът, който ни остави Господ Иисус Христос и който още в нощта на Неговото Рождество възвестиха небесните ангели, винаги е оставал повече идеал, отколкото реалност. А в дни и години като последните, Неговата коренна противоположност, войната, като начин за решаване на проблемите между хората и като принцип на техните взаимоотношения, получава непонятно надмощие и възприема характер на истинска пандемия. Войната е и се води на всички равнища, както между цели страни и народи, така и в отношението между отделни хора и общности. А всички призиви на църквата и на здравия разум за мир и блага воля между човеците се възприемат често като добри намерения, но не и като насъщна необходимост за човека и обществото. Всичко това не може да ни огнетява, но от самите нас зависи да не стигаме до отчаяние, защото като християни добре знаем, че във всичко, включително и в човешката история, последната дума винаги има Бог, който е човеколюбец и който иска да се спасят всички човеци и да постигнат до познание на истината. Нашата християнска и чисто човешка съвест е най-верният ни помощник при различаването между добро и зло, и отново тя е, която ни предпазва от това да не оставам безучастни пред лицето на неправдата. Защото единственият наш верен критерий за истина и добро е сам Господ Иисус Христос, който със идването си в света отмени стария закон, заедно с цялата ветхозаветна праведност, като обърна вниманието ни към бедните, плачещите и кротките, към гладните и жадните за правда, към милостивите и чистите по сърце и особено към миротворците и към гонените заради правда, уверявайки ни, небе и земя ще премине, ала думите ми няма да преминат. Нека да ценим и да търсим мира и делата ни да бъдат дела на любов и милосърдие, защото и най-малкото сторено добро е по-силно от всичко останало. Да придобиваме мирен дух и с него да се опитваме да приобщим и всички около себе си, защото само тогава ще можем да се надяваме и ние някога да чуем за себе си блаженни миротворците, защото те ще се нарекат синове Божии. Божествената светлина огряла света с раждането по плът на Христа Спасителя, да озари и всички вас, и радостта дошла с Неговото въплъщение да пребъдва в сърцата и домовете ви, да виждаме истината и да живеем достойни за своето високо звание. Божията любов, мирът и благодатта, нараждащия се заради нас и заради нашето спасение Господ Иисус Христос и общението в Светия Дух да бъде с всички вас. Амин. Честито Рождество Христово!